Какво се случи рано тази сутрин в небето на Русе? Някакви транспортни летящи средства пръскаха, ще видим какво точно, за да убият комарите в града, които мъчат доста сериозно, не само алергичните към комари. Сега включваме Кристина Владимирова, която е там. През нощта мисля, че е наблюдавала пръскане, тази сутрин е наблюдавала пръскане и сега чакаме да броим с извинение комарите по земята. Добро утро, Кристи! Добро утро, Ани. Все още не може да ги преброим, защото не са паднали. Само преди час и нещо, 2 часа пръскаха самолетите над Русе. А всъщност ние се намираме в парка на младежта, едно от любимо място за комарите и първото напръскано място в Русе тази сутрин. Сега ще попитам първо кмета на Русе, господин Йотов. Вас комарите хапят ли ви? Разбира се, че аз не правя изключение от всички нормални русенци. Също ме хапят комарите и изпитах тази напаст на собствения си гръб, както се казва. Крайно неприятно, но в край на краища смятам, че когато нещата имат разбиране, когато има консенсус, се получават. Практиката показва и мисля, че Русе е един от пионерите в това отношение. Имаше един момент, когато още малко щяхме да политизираме и комарите, нали? Но мисля, че това не е необходимо, а трябва да се работи заедно за всички граждани на нашия град, както и за България. Преди да продължим с вас, обаче искам да дам думата и на гражданите на Русе, които всъщност така доста изстрадаха от тези комари. Ще ми кажете ли първо вие, как ще опишете тази напаст? Ами, много неприятна. Аз работя тук като нощен пазач и много неприятно и с едни такива спирали мъчим да гоним пушека, то и отрова дъше човек, но както видяхме, значи напръскаха самолетите и сега е задоволително. Даже добре. Може ли сега вие да ми кажете вашите впечатления какви са? Ами, моите впечатления от работата на кмета и общината не са твърде добри и бих казала, че по-скоро лоши, защото май месец имаше едно пръскане, което не даде абсолютно никакъв резултат. Продължиха все още 2 месеца да наедат комарите, сега пак се пръска. Ще очакваме този път да е по-успешно пръскането. Страшни ли са комарите всъщност? Комарите са страшни. Аз имам 2 деца, които си стоят вкъщи затворени, защото не могат да излязат, не могат да ги доведа в парка. Пред блоковете по градинките тревата е обрасла, също пълно с комари, така че си стоим вкъщи затворени. Господин кмете, сега вие чухте всъщност какво каза госпожата. Може ли да отговорите? Разбира се, че мога да отговоря. Аз не мога да се съглася с това, което казва нашата съгражданка, защото май месец, когато пръскахме, имаше определен ефект, но в края на краища средствата, с които разполагахме тази година, на всички е известно, че не бяха крайно недостатъчни, те бяха никакви. И с тези средства, с които разполагахме, нямаше как да се пръска по този начин, както предните 3-4 години, когато наистина успяхме да унищожим комарите. Като към това прибавям, че тази година е една изключителна популация на тези вредни комари. Разбира се, че много трудно може да се постигне наистина унищожаването им с 1 или 2 пръскания. Затова ние предприехме не 1, а 4 пръскания и това е допълнително с самолет. А вие казахте, че не сте имали... Колко всъщност пари имахте в тази година? А колко преди имахте? 60 000 лева. При положение, че сме имали 280 000 лева. Към тях се прибавят и това, което винаги Министерството на финансите отпуска за Асоциацията на Дунавските общини, но бих добавил и нещо друго. Наистина, липсата на средства оказа влияние както пряко, така и косвено, защото тук гражданката е права. Неокосените тревни площи създават едно изключително благоприятно място за развитие на тези комари. А средствата и там не стигаха за почистване и за окосяване именно на тези тревни площи. Само искам да кажа, че в момента виждате и покритие от сутринта от пръскането. Искам само още нещо да ви попитам. Вие не казвате колко ще ви струва това пръскане? Това пръскане струва 42 000 лева, мисля. 46 000 лева, да не бъда по-точен. Така че не е кой знае колко много, но смятаме, че ефектът ще бъде много по-голям. Към него, като прибавим и това, което имаме в предвид за наземното пръскане, смятам, че ще успеем да овладеем и тази година популацията на комарите. Може би не в такава степен, както в предните години, но ако усърдно продължаваме да работим по този начин, ще се справим. Сега ще се върнем и към гражданката да питам, вие всъщност доволни ли сте от това обяснение? Ами аз обяснения и обещания съм чувала много. Искам да видя резултатите. Най-вече. Те ме интересуват.
Сега искам да попитам и господин Спасимир Димитров за това. Всъщност ще продължите ли да пръскате? Какъв очакван ефект от това пръскане сега? Пръскането, което се извършва в момента, не е само в община Русе, на територията на всички дунавски общини. Парите, които са заделени, са целево заделени от Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане. Периодът е от 20 до 27, също е предписан от Междуведомствената комисия за най-добрите благоприятни климатични условия. В момента се извърши пръскане на влажните зони, където се развъжда популацията на комарите. На територията на община Русе това са 18 000 декара, като са включени освен поречието на река Дунав, също така и река Русенски лан, а също така и големите площи на парка на младежта, на възрожденците и лесопарка Николово. Един последен кратък въпрос. Може да ми кажете, опасен ли е този препарат за хората? Не, този препарат е разрешен, микозин, и не е опасен за хората. Определено не е опасен. Много ви благодаря. Благодаря на всички, които участваха днес в тази жива връзка. Ние ще продължим да следим темата. Ани? Само да те питам нещо. Кога ще разберем дали има резултат от това пръскане? Резултат от това пръскане ще има след 1-2 дни, когато реално ще се види до каква степен е спаднала популацията на комари. Добре, благодаря ти. Благодаря ти. И по-малко охапвания, докато се върнеш от Русе към София. Благодаря и на твоите събеседници. Кристина Владимирова беше в Русе. Ние се връщаме в София.